весела, искреност и позитив. Кой още ли? Маша. Да, Маша. Ние вече чухме как пееш много добре. Сега искаме да чуем твоите стихове. Здравейте, скъпи български приятели! Радвам се, че днес сме заедно, защото отбелязваме едно много важно събитие за Младежкия клуб Актив, за Анна Митева, която много направи като тази сбирка да излезе. Това е събитие за всеки от вас, за вашето село, за града, където ви живеете. И това е събитие за българското общо взето. Искам да кажа, че тази сбирка събира в себе си не толкова думи и изречения. Тя събира в себе си много души, много искрени чувства. Защото човек, който пее и пише, зло не мисли, както казах българите. И колко стихотворения сега седнах, прогледах тази стихосбирка, са напълнени с любов до своя роден край, до родителите, са напълнени с любов, топлина, а това е всичко за човека. Това е най-важното в неговия живот. Пиша стихчета на руски, на украински, но душата ми се стегли към българското, към родния край. Затова искам да разкажа стихче само за моя родния край и за вашия, мисля, че роден край, за всички. Има в Бесарабия български села, плод на страдания, мъки и тегла. Живее в тях народ работлив и отчаян, намирил закрила в свободна Украйна. Отдавна билото, години до 200, история мъчна, печална и тежка. България с ропот глава се склони. Под турското робство човешки съдби застинаха плахо. Очакват Месия, от мъки и страхови да ги закрие. Избягаха гонени в чуждия край, за да намерят под слънцето рай. Вървяха сломени през жега и мраз. Какво ли си мислили те в онзи час? Отзад им оставаха ниви и морета, спомени тъжни и свитни полета. Но български дух просто тъй не изгаря, ръци неуморни за труд се залавят, земи в буджакската степ освояват, нови жилища, села построяват, с вяра корава и мъдри глави издигат църкви, монастири. И звън на камбана и песен църковна в душа православна възкресват отново. Сърдечно се молят очите, лицата да бъдат свободни, щастливи децата, мир да настане веднъж и навек и да живее безгрижна човек. Настана велика радост безкрайна, българи достойно живеят в Украйна, под слънцето ясно и чисто небе повдигат в молитва до Бога ръце, към Бога, Твореца на всичкия свят, на радост, на милост, на обич богат, и молят смиренно, нищо не крият. Боже, със своята благост покрия таз Бесарабска, свещена земя. За нея и аз всеки път ще горя, и Бог ще ги варди всеки път и навечно, че християнската вяра им е безконечна. Иначе празен. Излез. Добре да чуем твоите стихове, всички да ги чуят. Аз повече исках добър ден на всички. Повече исках просто да си споделя някакви мисли.